Уважаеми зрители, сега ще дам думата на един човек, който вчера в актьорската вечер не успя да разкаже нито една от своите истории, както обикновено. Представям ви Шишо Бакшишо. Заповядай там и си... Благодаря, господин Трифон. Да, заповядай и си разказвай историята. Да, добре. Да, давай, заповядай. Да, да седна ли? Не, ами, ако това е част от... Не, твоят... не е част от нищо. Тогава си излез там отпред, не дей да сядаш. Добре. Това диванче е за гости. А, добре. Да, а ти не си гост. Ти си професионалист, който трябва да излезе и да стане много смешно сега. А, нали? Ще ги побъркаме так, хората. Нали, ми не знам, ще видим сега дали се справим, но не ми сядай на диванче, то е за гости. Кво носиш тук? Това е пилето. Кое е пиле? Ами Великден беше. Виж как снася. Джан Джун, гледай как се прави. Защо? Защо? Какво да, е това? Понякога дърпам пилето. Да. Така. Дай ми го. А? Дай ми го. Е? Дай ми го, бе. Да. Виж как лепне. Да, защото... А? Дърпаш пилето и лепне. Да. Виж като го натиснеш как. Хайде, излез си си разказва историята. Добре. Добре, уморен сте нещо? Не, не съм уморен, но просто знам, че да, не си спал. Затруднявам се. Не си спал, разчух за купона с нощи. Никакъв купон не е имал, аз не правя купони. До 7 часа сутринта си бил с сценариста на шоуто, режисьора на шоуто и от сценаристите сте пили бира до 7 часа сутринта. Не, добре. Не сме били заедно. И си забрал якито и с 25 лева вътре. Така чух, голяма веселба е било. Песни, танци. Затова сигурно си малко уморен. Веселили сте се до зори. Излез. Било е много забавно. Излез. И си пял някои от емблематичните песни. Кои? Джан Джун, гледай как се е. Ако искаш ти си полеги, докато аз разказвам истории, щом се прибрал 7 часа, не е лесно. Как съм се прибрал? Бях си с нощи в къщи, прибрах се след предаване веднага в къщи. И след това не... с режисьора на... Кристиан Ночев ще излезе да пиете бира и с някои сценаристи до сутринта сте се забавлявали. След това са дошли и Тончо Марта и било голем. Да, е, да. Сме живи и здрави. Това ще ни остане, господин Трифонов. Всичкото друго е фалшива работа. Трябва да понясваме. Само този позитивизъм ще ни остане. Но това е. Това е след празниците, е така. Ще почнеш ли си разказваш? Ами да врътнат малко там. Ще ти кажа, аз ще те врътна, аз тебе. Не се е досе. Аз ще те врътна. Господин Трифонов, не дейте, не дейте. Тура вечер не можеш си разкажеш материала. Да, некадърен съм. Моля ви се, успокойте се. Аз съм спокоен, просто искам. На години сме, не дейте, давайте вече по-леко. Така, така, така. Искам да бъдем... А, нали нещо по-да е... Дайте вече! Толкова яйца си отидоха, господин Трифонов, искам за Великден. Искам професионалисти да бъдем. Да. Професионалиста излиза и прави това, което може да прави най-добре и го прави и се самоусъвършенства. Това и се самоусъвършенства, да. Искам ти да започнеш да си правиш Шишо Бакшишо, както сме... Аз съм, да, не си така добър, като си уморен. Трябваше да си починеш тая вечер. Стига с тия купони, стига с тия веселби. Какво очакваш от мен? Кажи, какво очакваш от мен? Да си починиш. Легни тук, отпочини си малко. Стига какъв се... съм аз да лягам по телевизора, бе? Няма да, да си... те... Добре, не я не лягай. Купоняшай си така. Три месеца си купонясвам. Искам да кажа, че живот... Коми, какво ти само излизаш тук и ми... говориш някакви неща за 2-3 месеца, лято... Нищо не... договоря. Що няма да... Всичко е точно. Всичко е какво? Да. Остават ни 3 месеца, но всичко е точно. Господин Трифонов, най-ми е мъчно за яйцата по Великден. Давай, на вас не ви ли е мъчно? Давай, разказвам. Иди ми да се разказвам от половин час. Това не си го измислям. Той ми е по сценарий. Сега започна. Не. Да. Не пести, пести енергията, пести я. Иди ми да се разрева, господин Трифонов. Защо? Милиони, милиони яйца, които можеха да станат пиленца, но завършиха в салатата. Ето, като Борис Салтарийски, който можеше да стане Джеймс Хетфилд,
но завърши в чалгата. Това е живота. Аз толкова агнешко яйца и козунаци изядох, че щях да пукна. Не, нищо. По едно време легнах в хола, запъшках и викам на Минка Сирк. Къде това, у вас? Да. Легнал си при жена си. Това е нормално. Не, в хола. А в хола? Да. Тя не ти даде да спиш при нея? Не, тя спи от другата страна, през пердето. Ние завесваме, че нямаме врата. А защо? Ими няма възможност. През нямате пердето. Възможност да спите заедно? Не, не, възможност имаме да спиме заедно, но не искаме. И ти спиш в хола. И аз спа в хола. И тя спи в другата стая. Да, как? Вие знаете ли какво е да спиш с жена си, господин Трифонов, след 40 години брак? Не знам, аз съм бил женен никога и нямам не така. Не се женете никога. Така ли? Защо? За да бъдете по-млад. Добре, айде, ти си лягаш в хола. Най-важното е да се събираш с приятелите, с които работиш. Сценаристи, режисьори, кукубент. Вие сигурно по цял ден се събирате. И ти си лягаш в хола. Лягам си в хола. Да. И вика, Минки, ако умра, приятели ли сте тук всички? Да, виждам. Вика, Минки, ако умра, искам да ме погребете с таксито. Викам на жена ми. Тя вика, що бешиш? Вика ми, е така. Ма не те разбирам, кажи защо искаш да те погребете с таксито. Защото, Минки, няма нито една дупка, от която да не съм излезнал с тая колата, знаеш. Като се сеща, така и тя преяде, нали, като се замисли, тя преяде. Виждали ли сте, господин Трифонов, свиня да яде агнешко? Веганите щяха да припаднат при тази гледка, бе. Как? По едно време прасенцето ми зурлесто нещо ми пита жена ми. Това е жена ти? Да, зурле. Зурлесто? Да. И кой ти... Зурле. Да, така се казва, да. Жена ми, зурле. Зурлеста. Зурле. Разбрах и да, кой те пита? Не, викам жена ми за зурлесто. Да. Се казва зурле. И викам, зурле. И тя нещо да пита. И мъжта, не, скоро ще говорим, защото е зурлеста. И затова викам, зурле. Тя те пита тя, как? Тя вика, шише, обичаш ли ме? Тя те пита. Да, викам, да. Обичам тебе, зурле. Как да не те обичаме, сърчулинки моя? Тя вика ми, ако един ден умра, какво ще правиш? Викам, направо ще полудея. А се оженеш и за друг. Викам, ми, луд човек, всичко мога да направи. Уникална е моята Минка Сирк. Толкова е добра с прякора си, че като те налапа, направо ти изсмуква и душицата. Сложете червена точка. То свърши. Значи да ви кажа, толкова е добра, че нарежда купчето на Рубик за 10 секунди с език. Уникално. За Великден, така, за вас Великден е празник, за мен е мък. Кое е за тебе мъка? Великден. Защо па да е мъка за тебе Великден? София се изпразни. И това е хубаво. Ма наш как се изпразни? Как? Много. Ими добре, де, това така е... Така се изпразни София, че въобще... Ми, това е, защото повечето хора отиват по празниците на други места. Да, ма така, чак да са па изпразни, не съм виждал. Еми е така е, защо? Просто излизат от София и отиват на други винаги, места. Нали, по някой път се е празнил на София по-малко, ма сега така се изпразни за празниците, че... Всичко избяга, всичко избяга! Всичко избяга, няма клиенти. Добре, че се качиха двама, като минавах покрай Софийския затвор. И много бързаха, каза един и вика, карай, където и да е, само да е бързо, че не гони чистачката. Голям страх с тази чистачка, бе! Голям страх с тази чистачка, бе! Нова версия. Значи, чистачката, да, аз се чудя, затворници ли бяха или микроби? Кво ги гони тази чистачка, бе? Ма живота е радост и тъга, господин Трифонов. От затвора можеш да избягаш, но човек от гроба никога. Айде, стига сега, моля, за гробища ми говори. Имах още един клиент. Но за него не искам да си спомням. Защо? Беше някаква мутра. Отвори вратата, сега ще го разкажа. Това е истинска история. Да. Това не те лъж. Да, ще... Отвори вратата, така и опря пистолет в челото. Клиентът ти? Да, бе. Стига, бе. С пистолет челото вика, сваля гащите. А. И аз, ти свали ли ги? Какво да правя? Ми не знам, питам те с пистолет. Между другото, аз съм си задал този въпрос. Ако някой ми опре пистолет и каже, сваля гащите, дали ще го направя? Те тръгват сами. Да, после, значи след това вика... И свали гащите. Разбира се. След това вика, вдигни го. Вдигни го? Да. Вдигни го, вика.
И те, тук вече не мога да направиш това. Е, как ще го дигнеш това предположение? Няма стрес. Пистолет. Пистолет до челото ти, дигни го и ти ще го вдигнеш. Са, слушай. После... Ти не мога да го дигнеш и ако няма пистолет, камо ли ако има? Така да, но като има пистолет го дигам. Иначе не. И какво да направя? Дигна го. Рит. Е, ръд, оп. И... А. Не. Е. Не, дигна го и вика бе. А. Къде? Къде? Е. После. И? После господин Трифонов штракна с пистолета. Той. Зареди. А, така. И вика, почвай да шляпаш. Почвай да шляпаш. Да, почна. Какво да правя? И ти шляпаш. Шляп... Яко? Стига де. Сега с пистолет на челото ти шляпаш. Няма пистолет челото. И шляпаш. Шляпам с пистолет. Има... Гадно е. Гадно е, но е под заплаха. Гадно е отвратително. След като свърших работата, той си свали пистолета и каза, Николетки, влизай, този човек ще закара до летището. На жена си. Е, господин Трифонов, показа се слънцето изпод леглата и вече излязоха първите кантари. Разлистиха се дърветата. Разлетяха се птичките и пчелишките. Разбушуваха се хормоните. Идва вчера големия. Кой? Големия. Той вече е пред пенсионна възраст. Да? И вика, тате, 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 с нощ имах много сексуално изживяване. Бяхме с брат ми и гаджето му, мимето. Браво, моето момче! Тройка ли правихте, бе? А той идиота му седот вика, ми тя мимето не дойде. Бе, как? Еми, синове са ми. Ми не ми се гледат, синове са ми. Какво да ги правя? Мимето не дошла. Ужас, ужас. Как ти хрува да ги разказваш тия неща? Не, ме това е. Деца са. Обичам ги. Много си иначе са умни. И са ти хубавци. Гледам, господин Трифонов, тези дни как така се стопли времето. Чеве, ти си метеоролог. Не съм, но усещам топлината. Е. И ми става едно тъжно. Що па тъжно, като се стопля времето? Защото сега пукна само пролета, а някой ден ще пукнем всичките. Тия, тия гости! Това е живота, трябва да го знаем. Няма значение кой с кого се вижда и събира. Всички ще... Да не дава Господ. И ще ви кажа нещо. В тия модерни времена е хубаво вече в завещанията да се пишат и паролите на покойниците. Уважаеми зрители, напоследък съм много напрегнат, защото има една много интересна война. Тя набира сила в обществото ни и аз направо вече съм много разтревожен. Ето вижте за какво става въпрос. Веганите излизат на протест срещу избиването на агънца за Великден. Край на цитата. Аз не знам защо, но нещо ми подсказва, че този протест е бил много постен. И реших да поканя... Уважаеми зрители, аз съм много толерантен човек, съм много либерален човек. И когато аз ям месо, знам, че има някой, който не яде месо. И затова аз уважавам хората, които и ядат месо, и не ядат месо. И аз, извиняйте, не искам да се обърквам, но исках да поканя един веган, за да ми разкаже за тези протести. Но се оказа, че според Истанбулската конвенция не бива да го наричам веган, а човек с нестандартна кулинарна ориентация. Трябва да ви призная, че аз веднъж пробвах да съм веган, но ми изпаднаха доматите и краставиците от дюнера и се отказах. Но продължавам да съм толерантен. Затова поканих един истински месомразец. Представим вегана Зелю Зелев. Здравейте, господин Зелев. Добър вечер, убийцо на животни! Здравейте! Долу! Долу! Да? Не се оправдавай! Не се оправдавай! Чух, че за 18 години веднъж си опекал агне за екипа си за Гергьовден. Верно! Да. Стипта си, ама пак си убиец! Убиец долу! Как не те е срам да ядеш паржоли, бе? Ти убиваш душата на паржолата. Знаеш ли, че всяка паржола има душа? Погледни ме в очите. Не мога, не мога. Паржолоядецо! Да.
Погледни ме и разбери, че всяка паржола си има душа, да лака пан 10 бели дробове. И тя кръщи, кръщи, когато я ядеш. Добре, вие наистина ли смятате, че храната има душа? Да. Зеленчуците според вас нямат ли душа? Защото разбирам, че според вас животните имат душа. И разбира се, че имат. А зеленчуците имат ли душа? Имат, имат. И добре, защо ги ядете тогава? Не се нервирай, не се нервирай. Виж как се изнервяш. Не. Виж, нервен си, това от месото. Защо ги... Аз ям само зеленчуци, които са съгласни да бъдат изядени от мен. И откъде разбирате, че са съгласни да бъдат изядени? Защото тихо, тихо, месоядни, тихо. Изрично подписват документ за евтаназия, че искат да бъдат изядени. Това зеленчуците. Зеленчуците. Добре, срещу какво е насочен вашия протест тогава? Не стана ли ясно? Не, не ми е ясно. Аз не знам защо, срещу кого протестирате. Срещу това, че след масовото избиване на агнета и други животни по време на църковните празници по улиците се разхождат доволни и сити хора, а ние ходим гладни. Добре. Знаеш колко е гадно? Не, не знам. Не знаеш. Не знам колко. Защото експлоатираш животни, като ги изяждаш. Не експлоатирам никакви животни. А вие, веганите... Мале, как ми престърга стомаха. Не експлоатирате ли растенията... Чакай, бе, тия цветя ще ги ядеш ли, бе? И без това, че... Няма нужда. Като, например... Ето вие, например, ядете на крушката крушките. Елате, елате, господине. Ядете на крушката крушките. Да. Това не е ли малко... Като дадете малки крушките, няма да пораснат. Няма да пораснат. Ами да, защото вие... Стига! Вашата... Стига, ще се разплача, стига! Вие откъде знаете? Добре, от какво знаете какво име на агънцата? Откъде знаете какво име на агънцата протестират от тяхно име? Кажете, какво според вас име на агънцата? Откъде... Просто аз говоря езика на животните. И как, откъде знаете? Даже по Великден дадох кураж на едно агънце. Как? Казах му, ако те заколят, ще ги убия. Е, така им казах. Добре, а само срещу месоядните ли протестират? Протестирам конкретно срещу Иван Стоянов. Защо? Този човек е гробница за прасета. Да. Той е едно... Орландовци за агънца. Добре, малко преувеличавате, да ви кажа. Не преувеличавам, опре света, пуйко. Да, преувеличавам. Ако лъжа да пукна като шаран по Великден, по Николден, по Гергьов, Николден. Наскоро Иван Стоянов ми каза, вчера ядох агнешко, да, пилешко, свинско, да, патешко, овнешко и днес имам адски много газове. Така ли беше, изверг? Това не са газове, казах му. Това са душите на животните, които се опитват да излязат от теб. Добре, а този диван също с от естествена кожа ли е? Не, не, не. Лъжеш! Не, не от естествена кожа. Лъжеш, чу го да скимти, когато седна Краси Радко върху него. Чу го! Между другото, само вие не сте веган във вашето семейство? Не, всички са вегани. Така ли? Всички. Жена ми никога не яде месо. Само го смуче. А децата ми са толкова вегани, че в училище им откриват само листни въшки, смятай. Уважаеми зрители, това беше всичко от мен и моите колеги за днес. Бяхте страхотна публика. Благодаря ви, за мен беше чест. Благодаря.